По-настоящем манастирското средище Успение Богородично е едно от най-посещаваните места в региона. Радуйся, невесто на небесная, Тебе умоляю, Всеводителнице, Твою благо. Множество двойки от цялата страна избират тук да се венчаят и после се връщат със своите деца, за да получат рожбите им, своето кръщение от отец Сароев. Владичице пресвятая, радуйся, невесто на небесная. Тук идват хора вече не само от България, но и от Европа, и от Азия, от целия свят. Хора, които наистина харесват и се възхищават на сътвореното. Това е един от